Та и си мислих какво е другото нещо, дето аз не мога да продавам, защото винаги съм бил така изявен в комуникацията. И бяха охлювите. И сега съм добре охлюви. Ще трябва да прочита нещо, как се продава, какво се прави. И първото нещо, като неопитен предприемач, което правиш е да мислиш как ще се казва бизнеса. Да. Това е първото нещо, когато си неопитен предприемач, е да обмисляш и да създаваш история зад главата си на как се казва бизнеса и да си мислиш, че ще изградиш бранд. Защото един ден като ти научи милионен бранд, ти е готино да разказваш история. Да. И аз мислих върху идеята с охлювите и как ще се казва и стигнах до невероятното име. Готов ли си? Хеликс. Което е охлюв на латински. Или беше нещо такова. И си казах, мале, аз сега няма нужда да работя, това име ще се продава само. Ще се продава само. И един супер въодушевен, ама аз просто като го измислих това нещо, защото... никой не знае как е охлюв на латински. Да бе, то кой ще знае как е охлюв на латински, като Еликс, това звучи вече като новата Кока-Кола, разбираш, Хеликс. И знаеш какво направих? Въодушевен станах и написах на компютъра Хеликс. Излязаха 60 бранда за охлюви. И на